Здравейте хора, днеска ще играем сам в един много як сервер. Ще ви дам IP-то в описанието. Пак с Криско, Лолфи или... Лолфи, Фокси... Има три имена. Да. Този сервер е Gunquest. В него играят няколко дена, даже не знам дали направих месец. И както виждате, аз имам кредити, които не се добият чак толкова лесно. Аз, пичове, изтеглих си играта преди малко и не съм много добър, само да ви кажа. Защо управлението тук е такава, човек? Сан Андреас е по-различно. Добре. Тук с кое се тича? Окей. Ами аз тичам с шифта, но аз съм си го преправил. Браво, ти го уби. Ти го уби, бе. Убих ли го, бе? Да. Ами ще нападаме сега Grove Street. С кое се скача тук? Ясно. С шифта. Шифта нещо ми е бъгна. се качва, бързо. Джи. Чай, къде си ти? Окей. Не, просто като дам нагоре и ми да надолу, това е много прецакно. Чай се... Сега ще ти покажа мястото, от което можеш да си взимаш лута. Тази карта толкова забавна. Тя е близо до на жълтурките базата. Да, между другото, пича, ще имаме нов член в екипа. Той е готин. В смисъл... Той е готин. Какво да кажа, човек? Тук да ги виждаш отблизо на минимапа не са истински. И тук има всякакви спортни коли, брат. Аз бих си взел мотор. Ама моля да ми помогнеш, примерно като дам надолу и ми е нагоре някакво такова. Ми е трудно. Може да си го правиш. Отиди Escape, Options. Чакай така. Escape... What? Цъкам Escape... Чежи. Escape, Options, да. Controller Settings. Да. Сега отиди Mouse Settings. Да. Invert Mouse Vertically. Off трябва да ти. За да го нямаш. Вече е супер. Да. Да. Мотор. В смисъл, то не беше като дам надолу нагоре, точно обратното, което не съм си... Аз съм играл тук с много GTA San Andreas и сега изведнъж е така почва ми. Не моля да бояди съм да човек. Не. За съжаление. Макефи се, че... Purple Label, Genie, Purple Label. Тук ако искаш можем да нападем жълтите. Окей. Често съм играл тази игра от 1000 години. Нали рекорд? Леко, не се засилвай, Добре. заболял. Нали рекордваш? Нали рекордваш, ако искаш провери, защото преди снимахме клип, обаче той не е рекордвал. Той да става. Провери се пак, ако искаш. Какво? Този Рик, брат, е още жив? Убиха ме, човек. Вземе си бронежилетка. Чай си смена героя, не ми харесва. Този. Да, ти кой си взе? Аз с шапката. Аз съм някакъв бял. На на къде да отида? Към една стрелкичка. Добре. И се качи с G в хеликоптер. G, окей. И сега ще отидем до едни близко до базата, до тези червените. Пичове, отнеми 1 час буквално да си изтегля сам. Не, че не мога, просто имаше едни проблеми, не ми да като цъкна сървър и това, защото си апгрейднах компютъра наскоро и разрешихме проблема. Че тук това е двуместно. Благодарим за 3 лайка на миналото видео. Това е много за нас, защото е нов канала. 4? Найс. Не, че 1-2 не са от нас, да е. Така. 1-2, ако беше казал 3-те, беше казал това ще бъде гати провал, защото това ще значи, че ние сме си правили лайковете. Ще казвам.
Сега кои да нападаме? Който искаш. Ако искаш полицайите, те са такива по-сини ливави. Ага, да, намерих ги. Назад е тази сграда. В смисъл малко по-натам, да. Не, всъщност, тези отдалечените ще ги търпят. Аха, тук има един майч. Позамай с хеликоптер. Не. Как се премята, брат? Чакай, тук имаше нещо, където като цъкнеш и ти спидваше, доколкото знам. Не, това беше въздуха. GTA 5 на 360p. Виждаш този самолет? Видя ли го? Да. Бахти. Абе, ще одим да нападаме гробите, защото те са най-лесни. Окей, пичове, сега ще дойда секунда. Пичове, тук съм. Имах малко работа. Марто май се сеща какво е. Fuck you, брат, откъде се взе, бе? Умря ли? Да. Оф. И аз съм на малко кръв. Убиха ме арена, аз спално се чакаме. Да, аз съм... Окей, аре, идваме и аз съм. Си взема бронежилетка. Ще ти покажа едно място, така че си. Което ще намерим на спортно. Този какво прави? Не знам. Новият член на групата се казва Сашко. И той може би ще участва в следващия ни клип. Не знам на кой ще. Може би на CS или някаква подобна игра. Сам, може би. Не знам, ще видим. Нали, Марто? Може и да е на всичко. Да. Без на GTA 5 онлайн, разбира се. Защото на някои тире аз все още не им тръгва, обаче след тази селта ще си сгубявам нов компютър и всичко ще бъде наред. Това Lamborghini ли, бе? Какво е? Не. Това Lamborghini. Как се пъгна. Тук май имаш още на спортна. Е тук май. Да, е тук. Ако искаш ще вземи. Окей. Опс, че ще цъкне джито. Аре, тръгвам. Че аз не знам къде се намирам. Малко ще ги заобиколим. Окей. Да, така ще е малко по-забавно да е две коли, не само в твоята. Надясно, надясно. Опс, че аз нещо съм свикнал с... Съм карал коли от много време. Dirt 3 съм играл за последно. Леко се. Защото тук ще има най-много. Леко има един на покер. Да слизам ли? Ами да. Ще се наложи. Това MP45 ли или какво е, не знам. Не. Горе има един.
то ме е ба-малко. Фак. Фак. Ето тук намерих една позиция хубава. Да, ела тук. Там позиция е много хубава. Ами, не са ще дойда. От тук мога ги цавкам обаче на грост. Какво това имаше? Да, това може, че тук го нямаше на грострит. В смисъл ето Пази се, аз ще те взема с хеликоптер. Стой. Добре. Пичове, нямам прави, то може си го имам в Гроу Стрит, обаче е това тук в момента къде съм. Не знам дали го имаш. Ти не снимаш. Само някакво, ти не снимаш и падна. Ти умря ли? Не. Аре бе, що шифта не ми работи. Идвам с хеликоптер. Ти къде си бе? Паднах долу. Аз не мога там да те взема. Ти ако си в канала. Но ние лайна сме там къде са. Някакъв ме стреля. Убихам. Да отивам да се взема на спаун. Аз бях с жилетка. Някакви се тепат у базата. Фак. Идвам. Само някакво... Ти не снимаш. Бум, паднах. Ето те е горе. Как се разби човек? Кой се разбил, бе? Те от нашия отбор ме целят, бе. Кацна като пълен нуб, човек. Как да е като пълен нуб, бе? Ти какво искаш? Бавно ли? Малко по-професионално е бетона. Аз да съм на заплати, че на професионално да ти го правя. Ви казвам, съм на заплати. Искам като уния професионалните там, къде по телевизията ги дам. Да. Аз най-бързо ти го правя. Това беше... Има там един. Тая новата, както е в CS, има ли рейдж до там? В смисъл в CS новата... трябва само от близък рейдж да използваш. Тук така ли? Кое? Пушката? Новата, а се знае един. Аре, бързо. Убий го. Аз забравих, че хеликоптерите Я ме вземи пак. Хеликоптера се деспаунна. Буквално. И аз стана къде ходя някакво потване. Не. Чакай, ще намеря кола, Ще вземам нов хеликоптер. Не бе. Ти не знаеш къде ще взема кола. Аз не знам как се управлява. Фак. Единственият ми минус, като съм играл тази игра, че много... Намерих още един хеликоптер, брат. На някакво паркингче. Тук добре, че има други превозни средства, можеш да намираш. Не само в спауната. Но само, че не мога да се кача. Това е... Молят, не, фак. Не мога да се кача. Yes! Тролят. Добре, така не мога да стане. Този ме сгази, гадино! Аз не умрях. Тук се тролим на спауна, човек. Един влиза хеликоптера, другия го бута. Ами не мога тук. Тук има някакви ванчета и микробуси. Тук ще взема ванч. What? Остана, бе, брат. Идвам. Само, че съм с микробус и съм по-бавен. Какво са тук? Ме сгазиха. Какво те е сгазил?
Ако те сгазват, не могат да те убият, което е яко. Къде си? Чакай, близо са. Мисля, че те намирам. И то много. Ето е. Чакай, дай да вземем някаква друга, което съм. Там има друг хеликоптер. Който не го взем. Защо? Като цъкам shift не ми дава да се качвам. Пак shift. Ето shift не става. Space. Не става. Има там една дупка от вратите. Не оттам. От вратите. Да, там. Направи си настройките да си ти Space за... Искам аз да карам, може ли? Карай. Само че към Grove Street. Окей, хора, сега ще ви... Аз не знам къде се намираме към Grove Street, ти ще ме опътваш. Пичуе, сега ще покажа как да не пътуват с самолет. Сега W и E. W и E. W... Така. Сега спри. Така, сега дай още W. Сега дай стрелка нагоре. Това видя ли го? Сега Q. Q, къде е Q? Чакай, къде е Q? Отляво на W. Сега... Не бе! Сега, спри бе! Много лесно се кара. Сега, леко Q. Сега стрелка нагоре и W. Ай, да! На къде са? Към Grove Street. На там ли? Не! На къде е Grove Street? На тук ли? Яма спъкни на... такова, на... под... на магистралката е тук. На магистралката. Чакай да направя завой. Това е професионален завой. Завой ли го да не бе! Това е 360. Не, фак, чакай, на магистралата трябва да бъдем. Точни. Не, фак. Махай се от хеликоптера! Какво правиш, бе? С! Задръж С! Ето бе. Чакай. Гледай го! Ама нищо не прави, нищо не държа. Само С! С! Мерси! Бай! Чай бе, това е професионално каране на хеликоптер. Мерси за превоза. Окей, аз си карам тук из града. Ще се уча карам. Леко да не ти се деспълнеш. Но не искам да съм... Но не искам аз да присъствам. Къде си? Идвам за тебе. О, майко ми виж бе, човек. И после на мен ми вика нуп, нещастник. Ама за първи път карам самолет. Гледай го, той също ще кача, ама само че не. Чакай бе, какво става тука бе? Какво става тука бе? Че излезе от магистралата бе. Некъв хеликоптер падна. Тука, аз съм за тебе, ето ме. Фак, не! При полицайките са. Ще да се отребам човек. Точно на главата им отгоре. Майко, как ще да падна човек? Аз съм с някакъв друг тук. Are you with me? Nope. Аре! Чеса. Ще паркирам професионално. Аз стям на голф. Гръмнах човек! Не човек! Гръмнах човек! Ами окей, ако искаш спирай, понеже видеото ще стане много дълго. Не е дълго. 19 минути е чак. 20. Аз ще направя интро с хеликоптера. Човек, къде си са? Аз съм някакъв апартамент, милионерче.
Ами... Аз съм при полицайките. Аз дали съм близо до тебе? Не, въобще. Близо си всъщност. Ние сме близо. Ама как виждаш, че сме близо? Не виждам, просто знам мап. Аз Гроув Стрит, не знам типа мапа. Аз го знам наизуст. Че тук малко дрифтове да направим. Особено по Лос Сантос. Къде си, бе? Чакай, идвам, бе! Чай, че Гералт ми се измори, не мога да тича. Тук моля дигам предна гума, бе. О, бре! На мотора ли? Ама тук в GTA дига ли се предна гума? Да. Ооо! Ти можеш и задна да дигнеш. Само Да, че бе, е предна. сложно. Пъте! Не бе, нещо не ми дава да дигам задна. Ама на какво, бе? Ама на моторетката, на колите моля се дига предна. Къде си ти, бе? Не знам. До някакъв Макдоналдс, до някакъв чипс жълт. Някаква оранжева зона, жълта. Аз съм до Челигарошти, там където са пилетата. Ти делтонист ли си или просто... Не, понички, при някакви понички съм. Да, ти си делтонист, това е зелено. Не бе, не съм в зелена зона, бе, брат. Брат, ти тогава си нам... Неки са се качили буквално в един микробус. Или какво беше, джип ли беше? И някакво... така всички на покрива и започнаха да целят всички. О, фак. О, фак. Брат, ти ако си там, ти си на майната си буквално. Че, сега ще дойда пичове. О, пак ли, бе? Се мютва. Пах ти. Какви коли имаш? Не. Явно. Идваш ли? Да, чакай. Намерих една спортна кола. И да батка. Откъде? Ама това е за Доналд. Да, бе, да. Фак! Не! Те с джипа ме подгониха, брат. Тук много яко дигаш предна гума, бе, човек. Ти тук къде си, бе? Предни понички. Преди понички, бе. Предни понички. Аз къде не мога да се сета? Близо ли си до спална, бе? Никаква идея. Аз ще обиколя целия град заради тебе, буквално. Няма проблем. Аз съм до едни донати. Тук има 1000 магазина за донати. Какво да ти опиша, има едно някакъв ме стреля. Не! Кажи ми, че умре. Нищо, нека умра. Окей, умрех. Криско, го убиха. Окей, сега съм в някаква къща, доста голяма, с доста голям стационарен компютър. То е много голямо, бе. Идвам. Сега не мръдай. Не мръдай, бе. Не мръдай. Тук веднъж май играхме криеница. Пак съм на същото място, където ми спална преди. Да, къде да бъдеш? Тук стреляме ни жени. Мисля, снимки на жени, нещо не си помисли публиката. Това да е зрителите. Публиката. Тук са в някакви китайски къщи, не китайски, някакво голямо паркче или какво. И съм без антиалязинг. Оптимус контролер. Той къде си, бе? Някъде. Ня ли команда да ме таковаш? Не. В Мафия Хаус съм, Това Мафия Хаус, бе. Така пише на къщата Мафия Хаус. 5 лева, бе.
Аре, ще карам на някъде, па ще се Ти срещнем. защо не беше? Аре, отивам към точката накъде. Тази точка е безкрайна. А, това май си ти. В една червена кола съм. Не. Ело, това си ти. Това вече си ти. Залагам на теб. Не, това не си ти. В една червена кола съм. Този откъде го измъквала? Fuck you. Тук се спускам по един склон надолу от една планина. И съм в ония третия град. Мен тук ме гърбят. Аз съм в ония третия град, бе, човек. Аз не знам кой е трети. Yes. Сам минавам покрай една река. Един малък мост. Къде да знам къде си? Нали знаеш серия мап? Той има много реки и много моста. Аз тук бягам от един буквално. Хелт. Айде бе, майка ти стара. Сега съм на най-големия мост в играта. Чули? Къде те на плажа? Ти на плажа ли си, бе? Ама на някакъв гигантски мост. Нали на Нъто, бе? Еми към Нът отходя и се паднах на някакъв гигантски мост. Ама много голям. Защо не си спеше в базата? Брат, просто се зарязвам. Аз съм в някакви пустини тук. Зарязвам те. Ера, човек. И тук има едно червено оградено с някакви малки къщи. В пустинния град съм. Да, в пустинния град съм. Червено оградено. Ти ако си в пустиния град, аз няма какво да ходя. Ти си на майната си буквално. Отиди в Лос Сантос. Тук има да си избера къде да ме е такова. Има едно на спавна на Астек, да отида ли там? Да. Окей, на спавна на Астек. Изчакай сега да взема кола. Най-после пеша и накрая си взех мотора, брат. На това място. Може ли да карам пак самолет, за зрителите да гледат? Самолет. Да, хеликоптер летвам. Ще кажеш самолет. По-скоро хеликоптер объркаш. Понеже е по-лесно. По-лесно съм. Самолетът е само направо. Ясно знам. Къде си идваш? Айде. Яла тука. Джи! Опа, фак. Охо! Сега май те отиват в летището. Не. Да!
Тежък ход. Пречи. О, да. Фак. О, не. Ще карам самолет, може ли? Тези слизат. Чай да се махнат. И те ще си вземат самолет. Чай първо да се махнат. Окей, виждам, става много дълго видеото. 31 минути. Добре, айде капче. Просто откаш. Ама от големите самолети или от малките? Малките. Ако бе казал от големите, ние ще разбием направо. О, брат! Качвай се бързо, бе! Сега как се кара това? Ето, тук бе, ще ви изгаза. Брат, ти си ме заряза! Чакай, сори просто, как се кара това? Не знам! Не! Каквото? Идвай бързо насам. Къде насам, бе? Това е бил другия отбор, бе. О, боже мой! Идвам към тебе. Къде съм аз? Нали там, където... О, някакъв кацна. Къде е там? Ти къде си? На летището ли си? Не. Спална. Окей, яре ще отида да ме убият. Не, защо? Аз идвам. Окей. Къде си, бе? Не ми каза, че си... Айде, искаме този самолет да го карам. О, какви има... Взимай един. Само че от лявата му страна. Ма не от този, бе. Другия! Защото няма две места. Този е много бързо да преди. Аре, на къде отиваме? Към гробството. Как се издига това, бе? Да. Че се отрепам, бе. Чакай, че аз се премах тук. Правих сера. Тръгваме. Къде си? Аре, бе. Аре! Ще падна. Не! Майко, пищи. Гори. Умирам, брат. Къде си? Да летиш. Ти умря ли? Не. Аз също да. Идвам. Не се разбивай от мене. Овчай, че този... Аз не съм свикнал с това. Да бе, спри, бе! Ма то няма две места в този. Трябва да вземеш. Нищо ще се качи отгоре. Не бе! То тук няма хикс. Знаех си, че има тая по-лесно. Аре, бе, къде ти е? Разкръжа. Аре, си взема от другите бобойните самолети. Не можеш. Ще ти изпише, че ти трябва пермишън. Окей, взимам се тогава от другите. От другите мафиоти. Аз умре. О, то някъде карахме от деве. И аз се кача и тук, бац. Да те возим. Как да пускам червен огън като тебе? Две. О, аз такова. Кацнах невероятно. Само те чекам.
Как кара Джак, бе? Майка ти дел. Аре, идваш ли на летището? Да! Ари, бе. Ти розов ли си? Не. О, фак. Зелен ли си? Не. Аз съм син. Ето. Качвай се, баци! Баци, да управляваме самолета! Ама аз имам хеликоптер. Не бе, ево при мен, моля те. А? Ево при мен. Слушам. Ере да те воза, моля те. Баци. Давай, бе. Къде ще ходим? Пилотски изпит, ще видим дали сега ще го вземеш. Да. Какво си научи от... Ще правим стънове. Искам маневри, искам да мина по това долу. Това... Че искам Това, брат, аз не бих го опитал. Че искам да направя някакъв стън. Ще да се размажеш. Не. Няма какво предвид. Чакай. Окей, бро. Готово. Всичко под контрол. Аре, ще минем покрай една сграда с стън. Аре, бе! Ти самолет много бавен. Самолет много бавен. Не! Ти чуя така, само не карайте самолет. Това самолет ли е, бе? Аз гръмнах. Яре, еми това ще бъде от нас, пичове. Не, няма да бъде. Аз продължавам. Но много дълго ще стане клипа, бе. И какво това? Скача един час. Как аз не го убих то? Аре, ела на нашия спал. Чули? Аз съм там. Не си. Съм. Убих го. Ма не те виждам точно къде си. Аре, качвам се, бъце. Пичове, също така ние мога да правим и стримове, стига Марто да е съгласен. Искаш ли, Марто? Не, ще видим. Окей. Също така имаме и Facebook страница, тя ще е в описанието. Може да я харесате. Gaming Beasts, България. С тия водопади тук, бе, човек. Са... Чакай. Нещо ще направим на тези.
Лилавите. Ой, Ти защо падна, бе? не съм паднал, ти просто аз си дочитках на тело. Не бъзгам се. Представям Тук си да има има радио спалн. на Азис. Тук има спална. Оу. О, идва някакъв червен. Не, няма. Не падам. Ей, не е достатъчно бърз мотора да го направите. Окей. Няма ли нещо като в изход или... Ето. Мгм. Това е улицата близо... Близо ли сме до Брол Стрит или се лъжа? Да. Защото аз не помня изобщо карта. А, тук имаше една резачка преди се намираше. О, фак! О, тук има и лилави. Защо шифта не ми работи, бе, човек? Аз като страна ще ти взема ли кръв? Не. Не пробвам ли? Не и да пробваш. О, не! Фак, убиха ме, човек. Ти си хиляда човек. Сериозно, всички ми скочи. Аз стигам до онова място с... Чай. Какъв е то Коли Санче Роза? Той ги изби всичките. Къде беше стриптиз клуба, бе? Кой е стриптиз? Пак има някакъв зад нас. Това са от наша вълна. А, стеките. Има един мап на CS стек. Това е много готин, макар че никога не съм го правил, обаче съм гледал клипове. А тук внимателно... Чакай. Не мисля, не. Fuck you, Toren. Fuck you, Toren. Where are we going? Да се качвам, бе? Да. Ема нямам shift, нямам shift. Не ме убива! Тука са 1000 човека, брат. Това си хората, бе. 1000 човека са тука. Хелп, ако може. Ами... Ти умря ли? Не, ама до мен има 1000 човека. О, не. Брат, аз съм се скрил в растела с мен, ако искаш. Не, аз съм на покрива им. Направих даблкил. Да. Трипъл. Аз се махам от тука, брат. И аз убих някакъв. Ето тук има един.
Аз брат, бягай. Аз не мога да те спася, защото съм на много малко. Аз бях на малко. Не убих. Значи, аз отивам до една болница, защото там има... Не, ела с мен, ела на спална, ще поем заедно. Да бе, но... Аз само за малко ще се убия там. Че забравих къде. Ага, ето. Не всъщност да се деспална ще дойда. Тук има хикс, между другото, тук има хикс. Има ли? Да. Бах. 1000 човека ми скачиха на колата. Не се възикам, 1000 човека. Аре с тия сте тролери, бе, тъпанари. Айде, къде си? Аз съм на спална. Чай, идваме са. Че някакви тук ме тролеха. Сега идвам, стой за О, брат! Стой на спална, да идвам. Топ, един ме почва ме цели. Виждам спална, сега идвам. Fuck you doing it. Fuck. Къде си? What? Ще върва с 10 FPS вече. Къде си ти? Позори. Триваго. Ще кръвне байка! Идем, баца. Терикаца. Къде си? Гад идиот си се отмъдва. Не, можем ли да се убиваме тук? Не. Айде, ела в хеликоптер. Бързо. О, фак. Ама нали скачи от една страна и... Как той я бе? Ами следващото умиране и ще спрем видеото. Какво? Следващото ни умиране и ще спрем видеото. Окей. Сега Има тук нещо. точно Даже няма почна и никой. да ми залагва нещо играта, не знам що. Нищо, че е лека. Чука съм! Аз... Мера. Айде, умирай. Ти къде си, бе? Долу. Има начин как да се качиш, но... Аз им отивам в базата. Какво пишеш, за да отидеш до базата? Нищо не пише. Просто питай. Те пък колко се спалнаха тука. Долу има. Но не толкова имаш. Ами хора, малко скучен епизод, но какво да се прави? Това е като за новобранци. Мерси, че гледахте. Please subscribe. Не вярвам някой да останал до края, да. Ама, нищо. Живи и здрави. Да. И И чао, чао. мене ме убиха. Чао, чао, пичове.